Дей, това ще скъсаме, братле. Това червено перка ли е? Да, човек. Стига, бе. Още не сме разпънали и още не сме дошли. И калата разписа. Той ни чакаше тук. Я да го видя. Ей, замина. Гледай го то, какъв хищник е с два силикона. Ски коем. Як. Savage Gear, една от четирите в България. Сега ще я видим. Справо ми оставя. Тая SG4 ще е 130 лена. От тая съм поръчал примерно 30 бройки. Ще ти запазвам. Я глеш. Браво, Нига. Хайде, the first one. Първия. Уха. Ето е добър, бе, братле. Ей, гледай от тази водовъртещите. Директно на фишове, ама ще пробвам и тия гадове на Рейнс. Залагам на сигурното, слагам фишовица, брат. Не мога се дуре да... Его, гледай го, това отгоре е костур, бе, брат. Не, не отгоре, да. Еми да, е сега ако му тупна един попър. Костур, гонеше някакви дребни риби. Да. А, по-тепли си. И пак хубав, бе. И то е батка. Еми давай, братле, не са като тия врачанските пиньоги. Тие са си спортни батки. Еми ги пих го, ама то е някакъв мини. А, не е ударил пипи ринга, ударил е на рейнза, бе. Дай! Чак даде надолу. Ей, тебе ще те... А, то е хубав, бе. Мен ми стори, че е малък. Слагам ли на тапата? То за това набива. То е батка. И какво фана? И ваглер, и царевица ли? Ичко фана ще ме. И то е хубаво, бра. Само гледай. Фана, какво е? Да на пипи лонга ли? Не, да. Да, бе, баш на пипи лонга. Чакай, ще остане. То е хубав батковец, бе. Хау. Батко, то е шамареско и нагоре. Натиснем бутона, за да те изпусна и тога. Ти отиваш на тапата. Не, бе, голям. А, и то е зел това, бе. И то е зел рейнса, бе. Ги палих си е такова, че. Ми тебе, фащат си, бе. Може да ти купа по-тъп. А тая дето е хвана сутринта с червените перки. Каква е червено? Перка ли е това? Да, да. Ма много голяма. Или балш? Много голяма има, но нещо нещата. Да, супер е по-тикто. А това беше червено перката, е тая? Да. Ехе. Абе, кава, тия би трябвало и на спининг да кълвъд, бе. Викаш, има и по-огромно. По-голяма е. По килограм? Да. Къде са ловили стъпки? Тука? Да, матики, бе. Дребни. Ама фу? Гонат. Буф. Имаш две тръмчета тук с мен. Това какво е? Пак по-тика нека. Да. О, бабанка. О, бабанка. О, то е хубав, брат. То е Нига. Е, то не е малък. Финтирате. На какво ти удари? На това. На пипилонга ли пак? На прозрачния пипилон. Ще ти дам. Финтирате имам. То ще направи мазъл. Това костур ли е, брат? Това е голема батка, бе, брат. Да. То си е за кеп. Братле. Е, то е звер. Пуснах му контрата. Уха, браво, бе, брат. То е хюч. Браво, го господ, чум улицата. То от дребните се е фанал на пипилонга. Тука са тусти, бе. Не, риба е, брато. Риба е. Я вземи телефона и снимай, кава. Майко, бат. Абе, дай, това ще скъса, бе, братле. Стига, бе, брато. Бацито пангиа. Баси батката. Леко се е фанал на... Абе, аз си го помислих за штука това, бе, така сгадах този вик, че направо бе разцеп. Не се е предал. Изрод на изродите, дърт. Чай да се грипна. Леко. На косъм, ще вземем ново. Ау, какъв мръсник. Гледай какви гадове му лазат по главата, бе, братле. Обаче това дърт пръч. Мръзите ли има поне? Ела да виж. Ежи, бати. Даже мърдат. Но... Не очаквах да ме сгъна, аз мисля, че съм фанал, бе, бела, братле, 2-3 кила. Значи на пипито. Я ще тракни някоя снимка. Уха, та е доста добра, а? Браво, едва ли са хубавите? Да.
стига. Това червено перка ли е? Да, човек. Стига, бе. Леле, абе, това на дребни въртележки, кава, да знаеш, че го вътре снаците. Кво стана, Тонка, и ти ли ги пи? Вътре го газяга. Еми, аз това ти казах, а ти цела сутрин се мъчиш. Не бе, знам, бе, брат. А сега даже не потупва. Сега да, икаш, право, лапа... трябва да го изкараш от газа. Мирашки, да. Това е системата. Системата е тук, едно холофо. И метър, и колко метър слагаш? Метър. И вече не са капризни. И вече не са капризни. Не е тип за качка, он не беше тип за качка, брат. Ти е мога да пуска тук аванси да се лигавате, но това си беше хюдж буца. Опа, на ренщето. Ама големата буца отиде на малкия. На пипи ринга. Благодаря ти, Рейнс. Благодаря ти, Рейнс. Поне 600 лях. Не, те станаха просто борбени, абе. То си е шамар. Мога си го позволиш и обратно на го. Ма верно казачикът на пече почва ти верно почта. Ще на ден 25 лева. Мен, че за първи път ме проверяват от... членската карта си е 25 лева да, за... цяла година от дата до дата. Да, еми добре, 20... По време на забраната пролетната, тази ивица тук, която виждаш, тази и от другата страна да е разрешена. Де факто целогодишно имаш право да идеш. Да, добре, направо ми дай цяло, поне го пазите, такова си заслужава добре, да си направя членска карта. За данните. Завъртя се ли за... Е, там заставаш на сянката. Здравейте, твичери! Интрото този път го правим по средата на видеото. Взех си членска карта, вече имам от Монтана, сега имам и от рибарско сдружение Ручина. Трябва да се подкрепят такива сдружения. Ето пичовете на Див водоем, пазят го, въртят цял ден, фуа с шаран, фуа с всякаква риба, червеноперка. Това ако не се пазеше, нямаше да има пипане. Щеше да е измрежарено, избито, тук скачат някакви буци, някакви шарани, нещо страшно е. И си заслужава да ги подкрепите с картата там, където ходите. Така или иначе, един риболов някъде в чужбина ще ви струва 50-100 лева, тук билета ви е за цяла година 25 лева. Трябва да подкрепяме такива сдружения, ако искаме като отидем да ловим риби. Това е интрото и не забравяйте да се абонирате и вие да ударите една членска карта долу в канала. Ударете камбаната и станете член на канала. Подкрепете ме и мен. Ай, почваме. Това не мога да бъде, верно си го чака тук в дупката и излез. Чакам и си го знам къде виж брат палка, човек. Йо. Не е малък брат, буца. Как си го дебна половин час и накрая го взе. Я виж дали ти е силикона при него. Дали те е скъсал в камъните това. Или си е било штук. Не, това друг е бил. Я. Оха. Леле. Тук мак е, бе, брат. Да, а какво се... Дупката го деби. Да, това не най-големия го беха полазили чак насекоми, толкова е муда. То верно му се е случило случка, брат. Я? О, това е някаква штука, го е права жестоко, братле. Не е бяла, тя бялата е като вампир. На първо мятане! На първо мятане. О, бейбе! Ей, с тази въдица се е носен фанал 700 грама костур, братле. А дали не съм? Дали, човек, с първо мятане. Смисъл, направих монтажа малко по-къс, че ми е по-къс въдицата. Служих му някакво е такова супашленце. Как пали аванса, брат? Ба, това е буца. Това е буца, дори с тази въдица го усещам, че е буца. Брат, това е някакъв голям. Това ще скъса, брат, аз съм с 0.15, а? Не, аз просто ще... Ей така назад. Не, трябва да го умора, брат. А, излиза. Буцанин! Е, баси кефа е с тази пръчка, се едно си закачил бордюр, брат. А то е по-малък от оня моя първи. Ти представяш си оня първи, сега съм закачил акула. Оха! Не има такъв кеф с тази пръчка, 1.4 е някаква зверщина с такива буци. Ей го монтажа на тъл от водни и павадок. Лово и метър повод съм служил аз. Две фърляния, две риби. Това лово на 100 пъти имаш и бях добър. Страшен кеф. Ей, котио,
Ела тука. Ей, ти виж, гледай въдицата какво прави, братле, на това. Ай, повърна рибка, бе. Те затова не кълват и са капризни, братле, защото повръща три. Беше прав. Тия са буци за тая въдица, братле. Това нещо. Нещо страшно. Това ми е на штукарската, бе, човек. На штукарската ли, бе? О, бяла! Бяла, братле! Браво, бе, нига! Браво, бе! Първата бяла! Браво, бе, на канибалето! Само го е настъпило отгоре. Нали? Да. Я? А, ти си я бутнал отдолу по корема ли? Къде? Значи тя само го е натиснала гъта гацка. А, ето. Майя, а какво беше? Шаранче? Ми сигурно гаранция. Прежа си главата, че е било. Да. Е, ако го бехме извадили, щеше да е екшен, ама. Скъп е. Сигурно е педарка, брат, и гледай какво ми прави върха ми, кара да пия вода. Гледай го. Е, това значи е голем. Е, не бе. Дабъл. Сравнение с моя... Виж моя къв. Ма и ти на зелен. Да, да. Да, скей, това твой бая поедър. Ма те ударил в центровката. Е, брат, а това се е уял, уял. Я го покажи тук. Достаче. Това албинощи, избегали са му чертичките. Това става като се смути водата. Ей, спри се, бе! Спри се с това монтажа. Нима! Панали сме, бе. Това е много. Най-големия релиз в историята, хора. Гледайте какво става. Ай, ай, ай. Буци, костури. Я релизвай, някой релизва да снимам. Бялата. Леле, те избега в тигана, щеше да екстрата. Ей, видяли го това как е разпран, бе? Кой го е фанал и не е забелял, че е разпран това малки? Беше разпран цялата му опашка, беше, вратле, съдрана яко. Това е, хора, ако видеото ви е харесало, ударете един лайк и не забравяйте да се абонирате за накалата канал в TikTok. Такъмите, с които лових днес, може да видите долу в коментарите. Лових с две въдици Invict и Ariel. Едната е White, другата е Ultra White. С Ultra White си направих мега кеф, но и с Invict-а, като напънах този големия костур, се едно спря. Просто го усетих като закачка по едно време. Може да видите долу в описанието или линк към коментарите, ако ви интересуват нещата, с които лових. Вече ни на 5-40 градусова жега, даваме на късо, така че отиваме на обяд. Ай, идвайте с нас да хапнем! 27 мятания, 27 риби. С кой? Зад въдной. Зад въдной поводок. Да. Значи ако не беше това монтаж, може би щяхме да сме с 20-30 пъти по-малко риби. Общо, взето този монтаж ми спаси от... Не от капото, ама ще хванеме по 10-15 риби. А не с 10-15 мятания да хванеме 10 риби. 40-50 мятания имам 3 риби. Максимум. Понеже отличен опит, хора, знам, че ако ви покажа как се връзва монтажа нагледно, няма да може да го направите. И аз като гледам някакви възли не мога да ги направя, затова ще ви го нарисувам, така че да е пределно ясно. Първо рисуваме рибаря. Имате основна линия, след което имате карабинка. Връзвате кюбче, долната част е по-къса, 10 см и връзвате улово за отводни поводок или дропшот. Уловото е подобно на куршум или най-добре е такова извито улово. 10 см. От тук пускате до метър, до метър и 30. Разпъвате си ръцете и виждате колко това. Връзвате кука и на куката силикон. Малък силикон от 3 до 5 см. Като за предпочитане, когато са пасивни рибите, както бяха тука, е да е без опашка. Няма значение точно каква ще е марката, просто е силикона да е пасивен за мнителни риби. Ей това нещо. Този монтаж го закачвате на карабинката. Това ви е единия вариант. Кой вариант правя аз, сега ви показвам. Връзвате монофил за карабинка. Без значение с къв възел, къвто възел знаете, такъв връзва. 10 см. Може и 8. Връзвате за уловото. За горната част на карабинката връзвате дългия повод. 100 или 130 см. В зависимост от това колко ви е дълга въдицата, хора. Силикона пак ви повтарям.
може да бъде всякакъв вид, но за капризни костури, които са се наглъфали с малки рибки и повръщат, е най-добре да бъде ето такъв. С е такава остра опашка, това е пасивен силикон, той въобще няма никаква игра. Да не кажа никаква, рее се просто като червейч. Аз ви показах долу в коментарите, ще ви пратя линк на подобни силикони. Руснаците му казват от водни и проводок. 20 различни начина, по които може да го направите този монтаж, но това е най-бързия, така че ако решите да не го ползвате, режете си тук влакното, режете си тук влакното и почвате да си слагате различни видове приман, без да се налага да привързват тия тройни вирбели, за които вързвате основна линия. Тук ви е примамката, а тук връзвате тежестта. Идеята на това е този силикон да няма никаква тежест, да е безтегловен. Лично аз го правя с възможно най-тънките куки. Колкото е по-лека куката, толкова е по-добра презентацията на силикона. Ударете и можете на лайк, ако това видео ви е харесало. И се абонирайте. Пишете в коментарите, искате ли да гледате още такива монтажи с рисуване. Ще ви направя сетче за такъв монтаж. Ако те първо се зарибявате по риболова и искате да си смените такъма, ние ще направим вашия сет. Ай! Ако искате да направим вашия сет, може да го направите точно тук горе.